Барселона. За всеки тя е модна икона. На главата си има корона, с усмивка като на Мона. Аз съм топа, сега го загази. По-опасна от всички зарази. Дебнат ме всичките папараци. Не ме сравнявай с тази онази. Ти си кока, сега го загазих. По-опасна от всички зарази. Дебнат те всичките папараци. Не те сравнявам с тази онази. О, не, дей, подценяваш ме, скъпи. На стила ми няма кой да му стъпи. С тия кардиенца как ще ме купиш? Постарай се, не дей да се цупиш. Шанса под нулата, ти си една на милион, не нямаш цена. Кралицата сваля всички завеси. Финтове прави Лионел Меси. Рим, Милано или Барселона. За всеки тя е модна икона. На главата си